Един арогантен милионер остана без бензин посред пътя на път за работа. Без телефон и без помощ, той помисли, че това ще бъде просто най-лошия ден в живота му. Докато не се появи една скромна самотна майка и не предложи вода на отчаяния мъж. Ако тази прекрасна история за преодоляването и любовта ви е заинтригувала, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и ни кажете от кой град ни гледате и продължаваме. Никола Стоянов се събуди преди 5 сутринта, както правеше всеки ден от повече от 20 години. Рутината беше свещена. Черно кафе, бърз душ, безупречен костюм и италианското кожено куфарче винаги от дясната му страна. В онази юнска сутрин режещият студ на Стара Загора влизаше през процепите на прозореца на пентхауса, но той едва го усещаше. Главата му беше твърде заета с числа, прогнози и онази среща, която щеше да определи бъдещето на всичко, което беше изградил. Огледалото в банята отразяваше 52 годишен мъж с прошарена коса, сресана назад, твърд поглед и изражение, което рядко показваше съмнение. Никола нямаше време за несигурност. Неговата компания, Стоянов Груп, контролираше инвестиции в десетки сектори, от логистика до технологии. В корпоративните среди той беше известен като човек, който не се колебае. Бързи решения, перфектно изпълнение, гарантирани резултати. В тази конкретна сутрин всичко изглеждаше подредено. От месеци работеше върху детайлите на една гигантска операция. Продажбата на терена, където работеше стара текстилна фабрика, която групата беше придобила на търг. Мястото беше изоставено, машините ръждясали, халетата празни. За Никола това беше просто неизползван актив, който най-накрая щеше да донесе печалба. Голям консорциум за недвижими имоти беше предложил цяло състояние, за да превърне пространството в луксозен жилищен комплекс. Инвеститорите бяха нетърпеливи, съдружниците оказваха натиск. А той, както винаги, беше готов да сключи сделката. Слезе в гаража, където неговият вносен автомобил го чакаше в безупречно състояние. Шофьорът беше освободен тази сутрин. Никола обичаше да шофира сам, когато имаше нужда да мисли. Запали двигателя, нагласи седалката, провери часовника си. Имаше 3 часа до срещата в София. Повече от достатъчно време. Градът все още спеше, когато той излезе от затворения комплекс. Пустите улици, мигащите жълти светофари, тънката мъгла, която покриваше магистралата. Никола включи тиха класическа музика, която му помагаше да поддържа концентрация. Преговаряше на ум всяка клауза от договора, всеки аргумент, който щеше да използва, всяко възможно възражение, което можеше да възникне. Той не оставяше нищо на случайността. Хвана пътя, който пресичаше вътрешността на страната, алтернативен маршрут, който избягваше тежкия трафик на главния път. Познаваше този път наизуст. Минавал го беше десетки пъти. Пейзажът винаги беше един и същ. Ниви, малки селски стопанства, разредени електрически стълбове, широкият и празен хоризонт. Тогава се случи. Колата започна да прекъсва. Първо беше леко задавяне на двигателя, след това постепенна загуба на мощност. Никола сбърчи чело, подозрително. Това не можеше да се случва. Автомобилът беше чисто нов, редовно обслужван, поддържан с абсолютна грижа. Опита се да ускори, но двигателят кашляше слабо, съпротивлявайки се. Светлините на таблото започнаха да мигат. Отби на банкета все още невярващ. Изключи двигателя, пое си дълбоко дъх и го запали отново. Нищо. Тишината, която завладя вътрешността на колата, беше тежка, почти обвиняваща. Огледа се. Нямаше къщи, нямаше движение, нямаше абсолютно нищо, освен суха земя и няколко храста, разпръснати край пътя. Взе телефона си. Нямаше сигнал. Опита се да се обади на шофьора, на съдружника си, на секретарката. Нищо. Екранът показваше само онези празни ленти, които сякаш се подиграваха на неговото безсилие. Никола излезе от колата притеснен. Слънцето започваше да изгрява, но все още беше достатъчно тъмно,
за да се засили усещането за изолация. Отвори капака, сякаш знаеше какво да търси. Не знаеше. Никога не му се беше налагало да знае. Винаги имаше някой, който да реши този тип проблеми. Погледна отново към таблото и тогава го видя. Стрелката за горивото беше на абсолютната нула. Празен резервоар. Невъзможно. Той винаги зареждаше на едно и също място, винаги проверяваше, винаги държеше всичко под контрол. Как беше могъл да допусне толкова елементарна, толкова глупава грешка? Гневът се надигна като гореща вълна. Гняв към себе си, към ситуацията, към онази непоносима тишина наоколо. Погледна часовника си. 2 часа и 40 минути до срещата. Ако не се махнеше от тук веднага, щеше да загуби всичко. Сделката на годината, доверието на инвеститорите, репутацията си. Никола Стоянов не се проваляше. Никога не се беше провалял. А сега беше заседнал насред нищото заради празен резервоар. Жегата започваше да се засилва. Свали сакото си, хвърли го на задната седалка, разхлаби вратовръзката си. Вървя няколко метра по пътя, търсейки някакъв знак за живот, някаква къща, някаква бензиностанция. Нищо. Само сухият вятър и далечният звук на птици. Върна се до колата, облегна се на горещата ламарина и затвори очи. За първи път от много години Никола Стоянов почувства нещо, което не беше изпитвал от младостта си. Безнадежност. Никола беше там вече почти час, когато видя фигурата в далечината. В началото изглеждаше като мираж, причинен от топлината, издигаща се от асфалта. Но малко по малко образът стана по-ясен. Беше жена, която вървеше по банкета на пътя, държейки за ръка малко дете. Тя носеше платнена чанта на рамото си и пластмасова бутилка в другата си ръка. Никола се изправи обнадежден. Може би тя знаеше къде има бензиностанция, телефон, нещо, което да го извади от тази унизителна ситуация. Когато жената се приближи достатъчно, за да може той да види лицето й, забеляза, че е млада, вероятно на 30 и няколко години. Кестенявата й коса беше вързана на обикновена опашка, лицето й беше белязано от слънцето, но с деликатни черти. Носеше избелели дънки и памучна блуза. Момчето до нея, което не трябваше да е на повече от 6 години, гледаше любопитно лъскавата кола, спряла на пътя. Тя забави крачка, когато го видя, преценявайки ситуацията предпазливо. Никола усети подозрението и се опита да изглежда по-малко заплашителен, което не беше лесно, като си има предвид ръстът му и напрежението, изписано на лицето му. «Добро утро!» каза тя, поддържайки известна дистанция. «Имате ли някакъв проблем?» Никола кимна, опитвайки се да контролира разочарованието в гласа си. «Колата спря, свърши горивото, а нямам сигнал на телефона. Знаете ли дали има бензиностанция наблизо?» Жената направи изражение, което смесваше разбиране и съжаление. «Най-близката бензиностанция е на около 15 км от тук, а по този път почти никой не минава. Ще трябва да почакате доста.» 15 километра. Никола почувства как стомахът му се свива. Погледна отново часовника си. По-малко от 2 часа. Невъзможно. Жената забеляза сдържаното му отчаяние и се поколеба. След това с изненадващо естествен жест протегна бутилката с вода, която носеше. «Искате ли малко? Слънцето тук е силно, знаете ли?» Никола погледна бутилката, после нея. От кога никой не му беше предлагал нещо, без да очаква нищо в замяна. Прие водата, като благодари тихо. Течността беше хладка, но му се стори най-доброто нещо, което беше пил от години. «Благодаря», каза той, връщайки бутилката. «Трябва спешно да стигна до София. Имам среща, която не мога да пропусна.» Жената погледна към колата, после към него, сякаш преценяваше нещо вътрешно. Момчето дръпна ръката й. «Мамо, хайде, топло е!» «Вече тръгваме, Гошко!» Тя се обърна отново към Никола. «Вижте, моята къща не е далеч от тук. Около 10 минути пеша. Можете да дойдете с мен и оттам да се опитаме да се обадим на някого. Поне има сянка и студена вода.
По-добре, отколкото да се печете тук на слънцето, нали? Никола се поколеба. Да отиде в къщата на непозната? Той, който винаги е имал охрана, шофьори, пълен контрол над всяка ситуация. Но се огледа и разбра, че няма избор. Прие. Вървяха в тишина през първите минути. Момчето тичаше напред, събирайки камъчета и хвърляйки ги надалеч, безразлично към напрежението на възрастния до майка му. Никола наблюдаваше всичко със странно чувство. Начинът, по който тя държеше чантата, търпеливият начин, по който викаше сина си, когато се отдалечаваше твърде много, спокойствието, с което беше приела присъствието на непознат. Как се казвате? Попита тя, нарушавайки тишината. Никола, а вие? Мария, а този пакосник там е Георги, но всички му казват Гошко. Никола кимна, без да знае точно какво да каже. Не беше свикнал с непринудени разговори. Животът му се състоеше от срещи, презентации, преговори. Малките диалози за ежедневието никога не бяха намирали място. Мария сякаш забеляза неудобството. От Стара Загора ли сте? Живея там, да. А какво работите? Управлявам компании, инвестиции, мениджмънт, такива неща. Тя кимна с глава, въпреки че беше очевидно, че този свят ти е напълно чужд. Сигурно е хубаво да се печели добре, нали? Да можеш да пътуваш, да имаш всички тези неща. Никола щеше да отговори нещо автоматично, нещо за упорита работа и отдаденост, но се замисли. Дали наистина беше хубаво? Кога за последен път беше изпитал истинско удовлетворение от това, което прави? Не помнеше. Къщата се появи в далечината. Беше проста, много проста. Стени боядисани в бяло, които вече се нуждаеха от освежаване, керамиден покрив, двор с отъпкана пръст и дрехи съхнещи на въжето. Имаше разпръснати играчки, стара гума, която служеше за люлка, и няколко кокошки, кълвящи близо до дървената ограда. Гошко се втурна към къщата, викайки, че е гладен. Мария се усмихна с нежност. Това момче само за ядене мисли. Когато влязоха, Никола почувства нещо, което не очакваше. В това място имаше човешка топлина. На обикновената маса имаше ваза с полски цветя, на стените имаше детски рисунки, залепени с тиксо, старият, но чист диван имаше сгънати одеяла. Беше бедно, да, но имаше грижа във всеки детайл. Седни тук, Никола, ще ти приготвя нещо за ядене и ще видим този телефон. Той седна, все още осмисляйки къде се намира. И за първи път в този ден срещата в София му се стори много, много далеч. Мария сервира домашен хляб с масло и силно кафе, направено в плътнена цедка. Никола прие, все още чувствайки се неудобно от ситуацията, но започвайки да се отдава на простата топлина на това място. Гошко седна до него, любопитен, задавайки детски въпроси за хубавата кола, която видя на пътя. Мария смъмри момчето деликатно, казвайки му да не безпокои госта. Не ме безпокои, каза Никола, изненадвайки себе си. Той никога не беше имал търпение към деца. Никога не беше имал деца. Никога не беше искал. Но имаше нещо в спонтанността на това момче, което разбиваше защитите му. След като се нахраниха, Мария взе един стар стационарен телефон, който стоеше на стената в кухнята, и го подаде на Никола. Можете да го ползвате колкото искате. Линията не е от най-добрите, но работи. Никола взе апарата и набра офиса си. Връзката прекъсна 2 пъти преди да се осъществи. Когато най-накрая успя да говори с секретарката си, той обясни ситуацията набързо, искайки тя да изпрати някой да донесе гориво на този адрес. Тя записа всичко, притеснена, казвайки, че ще уведоми съдружниците за закъснението. Когато затвори, Никола погледна към Мария, която миеше чиниите в малката мивка. Благодаря ви, наистина. Не знам какво щях да правя, ако не се бяхте появили. Няма защо. Помагаме на този, който има нужда, нали? Един ден може аз да имам нужда от помощта на някого. Простотата на този отговор го порази по странен начин. В неговия свят никой не помагаше без да изчисли ползата. Всичко беше сделка, стратегия
интерес. Тази жена дори не знаеше кой е той и въпреки това беше отворила дома си, предложила храна, приела го. Докато чакаше, Никола разгледа стаята. Имаше малко мебели, но всичко беше много организирано. На една стара етажерка имаше няколко детски книжки, старо радио и въгъла някои предмети, които привлякоха вниманието му. Имаше изрезка от вестник, рамкирана по домашен начин, залепена на картон и закачена на крив пирон. Никола се изправи, воден от любопитство, което не разбираше. Приближи се до стената и прочете заглавието. Текстилна фабрика Света Петка преустановява дейност след 40 години. Отдолу имаше снимка на фасадата на индустриалната сграда, а въгъла на статията друго, по-малко изображение. Група бизнесмени по време на обявяването на преструктурирането на компанията. Сред тях, в тъмен костюм и със сериозно изражение, беше Никола Стоянов. Сърцето му заби ускорено. Погледна отново изрезката, после към Мария, която бършеше ръцете си в кърпа за съдове. Тя все още не беше разбрала какво гледа той. Тази фабрика, каза Никола, опитвайки се да запази гласа си неутрален. Затвори ли? Мария се обърна, проследявайки погледа му. О, да, затвори преди около 6 месеца. Там работеше бившият ми съпруг. Почти всички от тук работеха там. Беше ужасно, когато обявиха, че ще затварят. Никола почувства как земята изчезва под краката му. Продължи да гледа изрезката, сякаш можеше да накара тази връзка да изчезне само със силата на волята си. Мария се приближи, все още не разбирайки напрежението, което го обземаше. Една голяма фирма от София купи фабриката на търг. Казват, че е било на много ниска цена. После затвориха всичко и уволниха всички. Дори не дадоха истинско обяснение. Само казаха, че вече не е изгодно да работи. Никола познаваше тази история. Разбира се, че я познаваше. Той беше този, който подписа документите. Той беше този, който одобри затварянето. Той беше този, който реши, че този актив струва нещо, само ако бъде превърнат в нещо друго. Хората, които работеха там, никога не влязоха в уравнението. Те бяха просто оперативни разходи, числа в таблица. Мария продължи да говори, гласът й ставаше по-тежък. Бившият ми Радостин се отчая, когато загуби работата си. Работеше там от 18 годишен, не знаеше да прави нищо друго. Опита се да си намери работа тук в района, но нямаше нищо. Изкара няколко месеца, помавайки тук-там с дребни неща, но едва успявахме да плащаме сметките. Тогава каза, че ще отиде в столицата да си пробва късмета. Обеща, че ще праща пари, че ще ни вземе, когато се уреди. Тя направи пауза. Болката беше видна в очите й. Това беше преди 4 месеца. От тогава нищо. Нито едно обаждане. Сякаш потъна в земята. Никола искаше да каже нещо, но думите не излизаха. Чувстваше тежестта на всяко решение, което беше взел, на всеки отчет, който беше подписал, без да мисли за реалните животи зад числата. В този момент Мария погледна отново към изрезката от вестника, после към Никола. Тя наклони глава, сравнявайки. Тишината се проточи. Тогава очите й се разшириха. Чакайте, този човек на снимката, това вие ли сте? Никола не отговори. Не беше нужно. Истината беше изписана на лицето му, в начина, по който тя отстъпи крачка назад, в начина, по който изражението й се промени от приветливо в невярващо. Вие сте, нали? Вие затворихте фабриката. Вие отнехте работата на всички тук. Никола пое дълбоко дъх. Да, аз бях. Тишината, която последва, беше толкова тежка, че сякаш изсмукваше въздуха от стаята. Гошко, който си играеше в двора, влезе тичайки, но спря, усещайки напрежението. Мария се обърна с гръб, ръцете й трепереха. Приех ви в къщата си, дадох ви храна, вода, помогнах ви. А вие сте човекът, който съсипа живота на толкова много хора тук, който съсипа семейството ми. Никола почувства как срамът се надига като гореща лава. За първи път не стоеше пред отчети. Стоеше пред реална последица,
пред лице, пред болка, която той беше причинил. Телефонът извъня, пресичайки гъстата тишина, която владееше стаята. Никола погледна апарата, сякаш беше чужд предмет. Мария се отдалечи, хвана Гошко за ръка и излезе на двора, давайки да се разбере, че не иска повече да бъде близо до него. Никола вдигна с пресипнал глас. Ало? От другата страна беше развълнуваният глас на Мирослав, най-стария му съдружник. Никола, слава Богу, че те открих. Хората от консорциума звънят непрекъснато. Искат да потвърдят дали ще успееш да дойдеш. Договорът е готов. Само трябва да подпишеш и да получим превода. Говорим за 350 милиона, Никола. 350 милиона. Преди тези числа биха накарали сърцето на Никола да забие от вълнение. Сега те звучаха кухо. Той погледна през прозореца, видя Мария седнала на дървено столче, прегърнала сина си, с лице обърнато към хоризонта. Видя простата къща, импровизираните играчки, закърпените дрехи на въжето. Никола, чуваш ли ме? Гласът на Мирослав беше нетърпелив. Чувам те. Той пое дълбоко дъх. Мирославе, отмени срещата. Абсолютна тишина от другата страна. Какво? Отмени срещата. Няма да продавам терена. Никола, да не си ударил главата. Работим по това от месеци. Инвеститорите ще ни убият. Какво се случва? Никола затвори очи. Направих грешка, Мирославе. Грешка, която коства препитанието на стотици семейства. И сега виждам отблизо щетите, които нанесохме. Не мога да продължа с това. Мирослав изпусна нервен, невярващ смях. Станал си сантиментален заради какво? Това е бизнес, Никола. Винаги е било. Винаги си знаел как да разделяш нещата. Мислех, че знам, но може би никога не съм разбирал какво точно разделям. Гласът на Мирослав стана твърд. Ако не се появиш, инвеститорите ще ни съдят. Ще те унищожат на пазара. Репутацията ти ще отиде на вятъра. Тогава нека отиде. Уморих се да градя репутация върху руини. Никола затвори преди Мирослав да успее да отговори. Ръцете му трепереха. Току-що беше изхвърлил месеци работа, милиони печалби, може би дори компанията си. Но за първи път от десетилетия почувства нещо, което беше забравил. Облегчение. Отиде до вратата и излезе на двора. Мария го погледна с подозрение. Какво искате сега? Да поговорим, само това, да поговорим. Тя се поколеба, но нещо в тона му я накара да кимне, да се приближи. Никола седна на един дънер, който служеше за седалка, поддържайки уважителна дистанция. Отмених срещата, каза той. Отмених продажбата на терена на фабриката. Мария го изгледа невярващо. И какво променя това? Щетите вече са нанесени, хората вече загубиха всичко. Знам, и нищо, което направя, няма да изтрие случилото се. Но мога да се опитам да го поправя. Мога да отворя фабриката отново. Думите звучаха абсурдно дори за самия него. Мария изпусна горчив смях. Да я отворите отново? Мислите ли, че е толкова просто? Че можете да купите прошката на хората с едно красиво обещание? Не става въпрос за прошка. Става въпрос за отговорност. Аз причиних това. Трябва да направя нещо. Вие сте богат, Никола. Мощен. Обзалагам се, че никога нищо не ви е липсвало в живота. Обзалагам се, че никога не сте прекарали нощ, без да знаете как ще платите сметката за ток следващия месец. Вие нямате представа какво е да гледаш сина си и да не знаеш дали ще имаш достатъчно храна. Гласът й трепереше, но очите й бяха сухи, сякаш сълзите отдавна бяха пресъхнали. Никола преглътна трудно. Имаш право. Не знам. Но искам да се науча, искам да разбера и искам да направя нещата по различен начин. Как по различен начин? Като върнете работни места, които никога не трябваше да изчезват. Това не е доброта, Никола. Това е минимумът, който трябваше да направите още от самото начало. Той кимна, приемайки всяка дума като заслужен удар. Знам. Мария остана в тишина, преценявайки дали трябва да му повярва.
Гошко се приближи, дърпайки ръката й. Мамо, кой е той? Някой, който е направил големи грешки, сине, но който може би се опитва да ги поправи. Никола погледна момчето. Онези невинни очи, които все още не разбираха сложността на света на възрастните. Помисли си колко много други деца като Гошко са страдали заради решения, взети в далечни заседателни зали от мъже като него, които никога не са се спирали да помислят за последствията. Ще ми трябва време, каза Никола. Ще ми трябва помощ. Не знам как работи една текстилна фабрика. Не знам как да си върна доверието на хората. Но ще опитам. Мария скръсти ръце. А ако не се получи? Ако е само още едно празно обещание? Никола я погледна искрено. Тогава ще се проваля отново. Но поне този път ще съм се опитал да направя правилното нещо. Звукът на приближаваща се кола прекъсна разговора. Беше шофьорът, когото Никола беше помолил да донесе гориво. Той паркира пред къщата и слезе притеснен. Господин Стоянов, донесох всичко. Колата ви вече трябва да е вред. Никола се изправи бавно. Погледна Мария за последен път. Ще се върна. Не знам кога, но ще се върна. И когато се върна, ще донеса реален план. Не празно обещание. Истински план. Мария не отговори. Само наблюдаваше как той върви към колата си. Преди да влезе, Никола се обърна. Благодаря ви, че ме приехте, дори без да знаете кой съм. Това промени нещо в мен. Тя кимна леко, все още скептична, но с проблясък на надежда в очите. Никола влезе в колата и потегли, оставяйки зад себе си срещата, която щеше да определи кариерата му. Но носейки със себе си нещо много по-голямо – шанс за изкупление. 3 месеца по-късно Никола се върна, но той вече не беше същия човек, който беше напуснал онзи прашен път. Беше се отказал от поста президент на Стоянов Груп, беше се изправил пред дела от яростни инвеститори и беше видял как репутацията му на финансовия пазар се срива. Икономическите вестници говореха за нервен срив и рационални решения, край на една империя. Никола четеше всичко това със спокойствие, което изненадваше дори него самия. Настани се в обикновен хотел в най-близкия град до старата фабрика и започна работа. Инженери да оценят структурата на сградата, техници да проверят машините, адвокати да разрешат трудовите спорове. Всяко число, което виждаше сега, имаше лице, история. Те не бяха просто разходи, бяха хора. Новината, че фабриката ще бъде отворена отново, се разпространи бързо в региона, но реакцията не беше тази, която Никола очакваше. Имаше недоверие, натрупан гняв, все още отворени рани. Много бивши служители отказаха да повярват. Други казаха, че никога не биха се върнали да работят за някой, който ги е изхвърлил толкова лесно. Никола не се отказа. Организира срещи на площада, чукаше от врата на врата, слушаше истории, които късаха сърцето му. 60-годишен мъж, който загубил къщата си. Жена, която трябвало да отпише децата си от училище. Млада двойка, която отложила сватбата си за неопределено време. Всеки разказ беше удар, но Никола се насилваше да изслуша всички. Мария стоеше настрана през тези седмици. Никола я виждаше понякога на пазара, в магазина, винаги придружена от Гошко. Разменяха погледи, но тя никога не се приближаваше. Докато една дъждовна събота тя не почука на вратата на хотела му. «Може ли да вляза?» попита тя без враждебност, но и без сърдечност. Никола направи път. «Разбира се». Тя влезе, огледа обикновената стая, разпръснатите по масата документи, плановете на фабриката, разтворени върху леглото. «Значи, наистина е било сериозно. Вие наистина се опитвате». «Опитвам се, но не е лесно. Хората не ми вярват. И разбирам защо». Мария дръпна един стол и седна. «Дойдох тук, защото искам да помогна. Не заради вас, а заради хората тук. Те имат нужда от тези работни места. Имат нужда от надежда». Никола почувства огромно облегчение. «Имам нужда от някой, който познава тази общност. Някой, на когото вярват. Ти познаваш всяко семейство тук.
Можеш да ми помогнеш да направя това по правилния начин. Мария се съгласи, но постави условия. Искам да участвам във всяко решение. Искам да гарантирам, че никой няма да бъде измамен отново. И ако видя, че играете игрички, аз самата ще кажа на всички. Уговорено. През следващите месеци Мария се превърна в моста между Никола и общността. Тя организираше събрания, превеждаше корпоративния език на термини, които всички разбираха, гарантираше, че обещанията се изпълняват. Никола се научи да слуша повече, отколкото да говори, да пита, вместо да заповядва. Бавно фабриката започна да оживява отново. Машините бяха реставрирани, халетата почистени, стените боядисани. Никола настоя да се наемат приоритетно бившите служители, предлагайки честни заплати и придобивки, които никога не бяха имали преди. Създаде детска градина в самата фабрика, за да могат майките да работят спокойно. Създаде спешен фонд за случаи на болест или финансови затруднения. Но не всичко беше лесно. Мирослав и другите съдружници се опитаха да блокират законно повторното отваряне, твърдейки, че Никола използва ресурси на компанията за нерентабилни проекти. Имаше съдебни битки, заплахи, опити за саботаж. Никола продаде личните си имоти, за да поддържа проекта жив. Пентхауса в Стара Загора, вносната кола, дори някои акции, които пазеше. В една особено трудна нощ, когато изглеждаше, че всичко ще се срине, Мария намери Никола да седи сам в импровизирания офис на фабриката, с глава между ръцете. «Предаваш ли се?» попита тя. Никола вдигна умореното си лице. Мисля си дали си заслужаваше. Мария се приближи и се подпря на масата. Знаеш ли колко семейства вече имат храна на масата си заради това, което правиш? Знаеш ли колко деца се върнаха на училище? Ти не спасяваш света, Никола, но спасяваш техния свят. И това вече е много. Той кимна, чувствайки как очите му парят. Как успяваш да не ме мразиш, след всичко, което причиних? Мария пое дълбоко дъх. Мразех те. През първите дни, когато се появи тук, казвайки, че ще промениш всичко, те мразех много. Но после те видях да работиш. Видяхте да се отказваш от всичко. Видяхте да слушаш най-болезнените истории, без да извърнеш поглед. Омразата си отиде. Не знам дали вече е станала прошка, но стана уважение. Никола дискретно изтри сълза, която настояваше да се изплъзне. Благодаря ти, че повярва, когато никой друг не вярваше. Мария се усмихна за първи път, откакто се познаваха. Тук вярваме във вторите шансове. В края на краищата всеки заслужава възможност да поправи това, което е счупил. Фабриката отвори официално в един слънчев ноемврийски ден. Имаше празник на площада, музиканти свиреха, деца тичаха. Никола беше там, но не на сцената. Беше сред хората, просто още едно лице в тълпата, наблюдавайки как хората празнуват нещо, което той почти беше унищожил завинаги. Една година по-късно текстилната фабрика Света Петка не беше просто работно място. Тя се беше превърнала в сърцето на тази общност. Никола беше внедрил модел на споделено управление, където служителите имаха глас при вземането на решения, където печалбите се разпределяха справедливо, където всеки човек беше важен. Това, което беше започнало като опит за изкупление, се превърна в нещо по-голямо. Пример, че е възможно да се прави бизнес, без да се унищожават животи. Никола сега живееше в малка къща близо до фабриката. Нямаше ги луксозните пентхауси или вносните коли. Събуждаше се рано, пиеше кафе в пекарната на ъгъла, вървеше до работа, поздравявайки съседите по име. Старият му живот сякаш принадлежеше на друг човек, на непознат, когото той едва разпознаваше. В един петък след обед, след като всички вече си бяха тръгнали, Никола затваряше офиса, когато се появи Мария. Тя водеше Гошко за ръка, както в онзи ден на пътя, който промени всичко. «Дойдох да се сбогувам», каза тя с усмивка, която смесваше радост и меланхолия. Никола почувства как сърцето му се свива. «Да се сбогуваш?» Мария кимна. Радостин се върна.
Появи се вчера от нищото. Каза, че си е намерил постоянна работа в Пловдив, че сега е добре, че иска да опитаме отново. Мислих много и реших да му дам шанс. Заради Гошко, заради нас. Никола наложи усмивка на лицето си, въпреки че чувстваше нещо странно в гърдите си. Колко хубаво, Мария, наистина, заслужаваш да бъдеш щастлива. Тя направи крачка напред, колебливо. Никола, трябва да ти кажа нещо. Когато се запознахме на онзи път, видях един отчаян човек, който се опитваше да стигне до някаква среща. Днес виждам човек, който намери нещо много по-голямо от всеки бизнес. Ти се промени наистина. Никола почувства как очите му парят. Ти промени живота ми, Мария. Ако не беше онзи ден, ако не ме беше приела, щях да продължавам да бъда онзи празен човек, гонещ числа. Променяме хората без да го осъзнаваме, нали? Аз само предложих вода и храна. Ти си този, който направи останалото. Гошко дръпна ръката на майка си. Мамо, може ли да прегърна чичо Никола? Мария се усмихна. Може, сине. Момчето изтича и прегърна Никола силно. Като порасна, искам да бъда като вас, да помагам на хората. Никола клекна, за да бъде на височината на момчето. Тогава бъди по-добър от мен, Гошко. Не чакай да сгрешиш, за да се научиш. Прави правилното още от самото начало. Момчето кимна сериозно, сякаш приемаше важна мисия. Мария дискретно избърса сълза. Няма да изчезнем, нали знаеш? Пловдив не е далеч. И тази фабрика винаги ще бъде специална за нас. Никола се изправи и прегърна Мария. Това беше първият път, в който се докосваха от онзи първи ден. Беше прегръдка за сбогом, но и за благодарност. Благодаря ти, че ме научи на това, което наистина е важно. Когато те си тръгнаха, Никола остана сам в тишината на фабриката. Вървеше между машините, които сега произвеждаха не само платове, но и достоинство. Спомни си за човека, който беше преди година. Обсебен от власт, сляп за света отвъд таблиците, убеден, че успехът е натрупване. Взе телефона си и погледна пренебрегнатите съобщения. Покани за лекции за неговата трансформация, молби за интервюта, предложения за написване на книга. Всички искаха да познаят историята на бизнесмена, който беше оставил всичко, за да изгради отново това, което беше унищожил. Никола никога не отговори. Не го направи за признание. Направи го, защото беше правилно. Излезе от фабриката и тръгна по главната улица. Площадът беше пълен с семейства, наслаждаващи се на края на деня. Деца си играеха, двойки разговаряха, възрастни хора играеха домино. Обикновен живот, искрен, истински. Никола седна на една пейка и просто наблюдаваше. Не се нуждаеше от нищо повече от това. Увереността, че неговите избори сега изграждат, вместо да рушат. Помисли за срещата, която беше изпуснал, за милионите, които беше отказал, за кариерата, която беше изоставил. Не чувстваше съжаление, чувстваше мир. За първи път от десетилетия Никола Стоянов спеше спокойно. Не защото имаше всичко, а защото най-накрая беше разбрал, че да имаш всичко не означава нищо, ако нямаш нищо истинско. Празният път, сухият резервоар, задушаващата жега. Всичко това беше необходимо, за да спре. Наистина да спре. И спирайки да открие, че е бягал в грешната посока през целия си живот. Понякога е необходимо да загубиш пътя, за да намериш истинската цел. Никола загуби една среща и спечели причина за живот. Загуби милиони и намери богатства, които никакви пари не биха могли да купят. Когато слънцето започна да залязва, отцветявайки небето в оранжево и розово, Никола се изправи и тръгна обратно към дома си. Не към луксозното имение отпреди, а към онзи обикновен дом, където съседите чукаха на вратата, за да поискат захар, където децата от улицата си играеха на тротуара, където той най-накрая принадлежеше. Унази нощ, преди да заспи,
Никола погледна през прозореца към светлините на фабриката в далечината. Утре щеше да бъде още един работен ден. Още един ден в изграждане на нещо значимо. Още един ден в това да бъде човекът, който винаги е трябвало да бъде. И това беше открил той, струваше повече от всяко състояние, което би могъл да натрупа. Историята на Никола Стоянов не беше за човек, който е загубил всичко. Беше за човек, който, губейки всичко, най-накрая намери себе си. Скъпи слушатели, надяваме се, че пътуването на Никола и Мария е докоснало дълбоко сърцата ви. Ако тази история за изкуплението и втория шанс е събудила нещо във вас, оставете своя лайк, абонирайте се за канала и ни разкажете в коментарите кой момент ви развълнува най-много. Всеки ден ви поднасяме интензивни и трансформиращи истории като тази, които разкриват силата, която съществува, когато изберем пътя на човечността. Очакваме ви в следващия епизод с още разкази, които ще ви накарат да се замислите за това, което наистина има значение в живота.